Какво се разчукава? Изкараме акъла тук. Какво има? Ами разбирате ли, днес терористите са нападнали парламента и са взели всички политици за заложници. И искат 100 милиона евро. В противен случай ще залият с бензин и ще запалят целия парламент. И ние, нашата организация, тръгнахме от кола на кола да помогнем. Кой каквото има. Някой дал ли нещо? Дават? По 2-3 литра. Добър ден! Добър ден! Ние сме... Аз не си знам репликите. Разбирате ли, днес заложници... Ние заложници. Не заложници! Добър ден! Нашата организация... какво тръгвам бил... Нашата организация! Ами разбирате ли, днес парламентът нахули... Политици! Нахули са политици! Ко се развика, бе? Ко се разчука, бе? То си има една реплика да каже и обърка.